Как да се движим достатъчно? Убедена съм, че и на това знаете отговора. Според вас, кога е по-вероятно да изчистим телесни мазнини? Първо, когато водим заседнал начин на живот, или второ, когато водим активен начин на живот? Когато водим прясно. Заседнал или активен? Активен. Добре. Не е нужно да сме професори по физиология, за да знаем, че хората, които се движат редовно и често, имат по-добро телосложение и здраве от тези, които са по-заседнали. Но искаме да знаем начинът, по който най-бързо и качествено ще изгорим ненужните мазнини. И какво правим? Започваме да се ровим в интернет, кои са най-добрите тренировки и продължаваме да седим пред компютъра. И това седене продължава да ни помага да правим какво? Да трупаме още повече мазнини. След малко ще ви споделя моята статистика от моя опит, коя според мен кой е най-добрият начин на трениране. Но нека преди да ви издам една голяма тайна. Ние сме родени, за да се движим. Ние не сме родени, за да тренираме. Има разлика. Нашите по-далечни предци са изминавали дълги разстояния, за да си набавят храна. Неотдавна нашите баба и дядо са полагали големи усилия на полето, за да имат какво да сложат на масата. Ежедневието им е преминавало в физически усилия, преминавало е в движение. Нашето ежедневие преминава къде? В колата, пред компютъра, на дивана, на стола. Трупаме мазнини, изкривяваме телата си и се обездвижваме. А след това отиваме да правим упражнения, за да ослабнем или да се изправим. Радвам се, че все повече хора осъзнават тази най-голяма тайна. Движението е преди тренирането. Дори и да тренирате по 2 часа на ден, ако прекарвате останалите 14 часа, през които сте будни, без да слизате от колата или без да ставате от дивана, тренировките няма да ви помогнат. Ако искате да изчистите тялото си от мазнини и да задържите резултатите, първо трябва да започнете да се движите повече в ежедневието си. Как? Слезте от колата. Започнете да вървите пеша. Не използвайте асансьора. Качете се по стълбите. Станете от дивана и играйте с децата си. Не засядайте по кафенетата. Ходете на разходки. Когато се научите да се движите достатъчно, тогава започнете да тренирате. Но тренирайте умно. Не се претоварвайте с тежки и дълги тренировки, особено в комбинация с глад. Ето ви 2 съвета. Тренирайте, защото вида спорт или тренировка, който сте избрали, ви кара да се чувствате добре и подобрява здравето ви. Приемете движението като храна, а тренировката като хранителна добавка. Храним се по 3, 4 или 5 пъти на ден. Хранителната добавка я приемаме от време на време, за да засилим организма си. Тренирайте разнообразно. Ако натоварвате тялото си само по един и същи начин, то се изхабява. Например, ако постоянно и единствено само бягате, най-вероятно ще си изхабите ставите. Ако обичате да бягате и това ви кара да се чувствате страхотно и ви доставя много голямо удоволствие, правете го, разбира се, но го комбинирайте с нещо друго, комбинирайте го с малко по-силови тренировки. Например, правете лицеви опори, клякайте, за да засилите мускулите или вдигайте тежести. Ако само вдигате тежести, започнете и да се разтягате, защото когато само вдигате тежести, тялото става много стегнато, схванато и натегнато.
Важно е да има разнообразие. Освен това, колкото по-разнообразно се движите, тялото, толкова по-малко тялото привиква към начина на движение и това означава, че вие постоянно го предизвиквате по нови начини, а то така гори най-добре. Когато не знае какво го очаква, когато постоянно сменяте вида на натоварването. Така се горят най-добре мазнини. И който посещава тренировките по сила и кондиция, знае. Аз никога не обявявам предварително каква ще е тренировката, в много редки случаи. И вие не знаете какво точно ще правите. И това е умишлено. По време на сила и кондиция използваме различни подходи и не позволяваме, именно заради това, защото не позволяваме на тялото да свиква с натоварването. Един ден правим повече силови упражнения, като лицеви опори, клекове, друг ден наблягаме повече на бягането и движим тялото по начини, по които постоянно да подобряват функционалността и подвижността. В обобщение, за да изчистите качествено мазнини, е необходимо първо какво? Първо да се движите и после да спортувате как? Постоянно. И умно. И разнообразно. Да, умно имам предвид разнообразно.